Следва iCarly. Най-тези! Ще се виждаме тук. Но беше само целувка по носа. О, стига! Беше чисто назално! Следва Макс и Макси по Никелодиан. Здрасти, аз съм Патрик. Не, аз съм Патрик. Кой е Патрик? Живота тук, в това градче, бе! Трябва да бъда само нос. Колко още? 10 секунди. Не пропускайте финала на Носка! Носка, носка, носка. Следва Макс и Макси по Никелодиан. Живота тук, в това градче, бе най-обикновен. Какво е това? Но то много ми харесва! И не ти ли харесва? О, май огладнях. Опа! Извинете. Следва Макс и Макси по Никелодиан. Живота тук, в това градче, бе най-обикновен. Ето, готово. Супер. Само работа. Благодаря, приятели. Знаех си, че все пак ще ни благодари. Страхотни. Страхотни сме в това, което правим. Следва Макс и Макси по Никелодиан. Дървото. Живота тук, в това градче, бе Предавам се. Да, дадох ви най-ефтината риба, която открих. А бульонът беше от чешмяна вода, в която потопих са. Вечерята е сервирана. Ето това е изискано вечерно парти. Следва 44 котки по Никелодиан. Благодаря, Изота. Благодаря, хелоуинско чудовище. Следва 44 котки по Никелодиан. Еха, на всички снимки изглеждаш звездно. Разбира се, котенца, прави сте. Рожденият ми ден е днес. Напълно бях забравила. Следва Алвин и катеричоците по Никелодиан. Шумников срещу Шумников. В новите епизоди на Истинските Шумникови, които ще ви разбият. Не пропускайте новите епизоди на Истинските Шумникови. Скоро по Никелодиан. Скоро най-страховитата четворка се завръща. Но този път ще се бият по-отделно. От студиото създател на Костенурките Нинджа Пълен хаос. Един нов разказ, в който братята Костенурки трябва да се обединят, за да победят злия епископ. Не пропускайте новата поредица Разказите на Костенурките Нинджа. Скоро по Никелодиан. Даяна Корем, все едно съм. Дейв, мисля за теб, ясно? Това си е място за игра, за приятели. Няма да вляза там, Алвин. Дейв, моля те! Следва Алвин и катеричоците по Никелодиан. Никелодиан ще отпразнува 25 години Спонж Боб, като изчисти морското дъно из основи. Как? С обратно замърсяване.
Просто е! С помощта на любители на океана по света ще премахнем 2300 тона пластмаса и боклуци от природата. Вече сме почистили над 600 тона. Затова мислете като гъба и се заемете с обратно замърсяване. Отидете на nickourworld.tv за повече информация. Внимание, лагерници! Лагер Корал се завръща с нови епизоди. А в този лагер има всичко. От вкусни закуски до страхотни парчета, от шокиращи изпълнения до неочаквани събития. Не пропускайте новите епизоди на Лагер Корал. Тази седмица от понеделник до петък от 16 часа по Nickelodeon.